Така, казан. Пълен звукус. И какво правите? Да, какво правите хора? Какво правите? Така, сега няма ходим на плуване. Как няма ходим на плуване? Няма се връщаме от Даскал, ще ходим на плуване хора. На плуване, защото... Да. Няма също ми се ходим. Нашите на тролят. Нашите на тролят. Така някаква дама зад нас е бал. Така... Това ми е много смешно. Да, защото се скъса с гаджето си. Което защо не го харесваше, но... Което искам... Ако гледа този клип, който 99% ще те гледа. Ма едва ли се е абонирала? Моля? Едва ли се е абонирала? Не, няма да се абонира, обаче не го е гледал. Ще го гледа този клип и да знае, че... Опа! Марава, брат! Чакайте тук! Изобщо няма познавам. Да! Ползваме само за бодигард. Не мога да кажа. Да. И че съветваме да харесва някой друг. Да има гадже. Гаджето и да е човек също силен, нали? Това аз го написах, но как си да? Я дръж за малко, я снимай ти. Снимам аз. Така, сега да извадим конското за нея. Което... И да го прочете. Да. Ма целият път трябва да го четем. Да знаете, малко ще паузираме, за да побягаме, защото закъсняваме. Добре, и да пускаме ли паузата? Да. И сме тука. Почичахме 20 секунди някъде. Така... Кой ще каже да стъки? Или ще дадеш да прочете конското? Чакайте, я обърни. Това... Отиди на едно място. Чакай бе! Да го прочете. Не. Това и това. И да. Да. Добре ли сме? Не знам. Аз така. Добре, паузира то. И още малко бягане. Бягаме! То се лоти! Спори се! Витска поравка на камерата. Добре, отново ще паузираме, защото се уморих. Така... Фокус, моля. А сега къде сме? Сега сме на гарата. Гара Варна. Вижте каква мръсна, хубава гара и мръсна гара имаме. И какви тъпи автобуси. Между другото, това е третия епизод на пътешествие из Варна. Да. Епизод 3. Да. Я снимаме слънцето. Те е много гадно. Добре, ето го червени. И паузираме. Така. Идиот. Пълен. Идиот. Вкарах химикала в моли и се го задържам. Да. Ето Обаче с химикал много не мога още. Ето е прословутата наша ЖП гара. С тъпо такси. Или да, такси е. Ама снимай. Снимка си идиот. И виж ни сенките. Сега съм с 20 см по-висок. С 20 няма. Така. 10 има. Вече не се виждате. Днеска как обляках якито на Славена. Аз се обляка... Свичера. И го разтегна. Да, обаче другите момичета... Тя си я разтегна, защото ни е Наталията. Другите момичета казаха, че много ми ходи. Розово на билерета. Да, и на мене. Да се изпукам. Да се изпукам, че ми ходи розово, да. И че ми ходи женско яки. Много хубаво женско яки. Майтапс, грозно е. Ейчко гушата ти е сякаш като аз видял Бога. Моята ли? Не бе, като обличеш яките от Славена.
Ама що какво е с толкова гадно качество? Ами, защото снимаш имаше един от скайпа, който ми каза, но забравих. Покаличи. Покаличи. Абе да се качим няколко пишета пък. Да. Слово или гадно качество, аз го правя за кеп. Ние го правим. Да. Ще позираме отново, за да тичаме. Да. Вижте сега, чакай. Дърпни се. И така. Днеска няма да закъснем много. Много голяма зига. Да. Само дето аз съм много яко. Така. Закъснявам, аз нямам обекти. Чакай, дърпни се. Така. Да. Жени. Хубава количка, тъпа количка, хубава количка. Виж каква хубава кола. Чакай да снимаме на номера на танка. 0 Варна, значи България, Варна 0678 СР. От А към Б. От А към Е. А към Б. Дуда, Вашингтон. Какво? Кой викаш? Кой викаш? И отново паузираме. И то сбяга, но бяга малко. Дай! Днеска ми е много съм спокоен, като се отървах от тази лигла. Дай ми сега камерата. Така. Пристанище Варна. Така. Отново позираме. Колко е часа? Ето толкова. Не. Как си да е? Я пак. Аз се виждам себе си. И 8. Така. Не знам, що гледах моя телефон, ама... Моля ви, абонирайте се за канала ми. Да, и да има намерите в Skype Vasco.Bekov или Вако Саврако. Аз за неговия. Какъв е? Мое е Стаки 20011. Но ще си го сменя и ще ви кажа кога ще го сменя, защото... Следващия епизод ще не стане, защото някой му открил паролата и влязъл. Да, и постоянно псува абонатите. Значи, ако някой ме напсува, да знаете, че не е стъкито. Да, не съм аз. Някой... днеска Дайното го няма, защото е болен. Да. И също пак ще удари кръка момченцето. Да, и баба му го тролна. Раупейс. Ние от кога сме казали това? На баба какашките ядат пиропар. Чао, абонирайте. Абонирайте се и до скоро. И чакай. Лайквайте и на баба... Спри се за малко. И спираме за малко. На баба какашките ядат пиропар. И до скоро.